Казвам се Кирил Кирилов и съм физик в физическия факултет към Софийския университет. Работя и се занимавам в момента с научна експериментална работа, измервания на раманови спектри, фотолуминесценция, инфрачервени спектри. Курсът, който посещаваме, се провежда в две части. Едната е лекционен материал с практически упражнения и втората част е с практическа насоченост, практика в фирма. Специално аз ще имам практика в фирма Ecolite, която се занимава с осветление. Фирма Ecolite е на пазара от 3 години, като дейността се базира на опит, събиран с годините на колеги. Отдавна работили в областта на микроелектрониката, електрониката, слънчевата енергия. Нашата основна дейност е развитието на светодиодните осветители в България и по-специално тези, които са свързани с уличното осветление. Насочихме се към тази област заради голямата ефективност и голямата надежност на този осветител, тъй като и вярваме, че и там е бъдещето. Този вид осветители, светодиодните, според все още мнение на световните специалисти, е следващата стъпка в развитието на светотехниката. Те са един екологичен източник на светлина, тъй като не съдържат тежки метали, които да замърсяват околната среда, а самите диоди сами по себе си могат да бъдат рециклирани напълно. Като се добави и това, че през светодиода много ефективно може да се насочва осветителността точно в определено направление, енергоспестяващия момент дори свързан с прямо натриевите лампи може да достигне до над 2 пъти. Това е едно ново направление, което до сега не е съществувало. Светодиодните осветители по принцип са ново направление в светотехниката, което се развива. Работи с възможно най-добрите и най-съвременни технологии в момента и това е обособено изцяло от предимствата, които светодиодното осветление дава спрямо до сега съществуващото. Във всеки един от етапите участват минимум 10 специалиста, които започват всяко производство, тъй като всеки един от детайлите се нуждае от собствено проектиране. В рамките на проекта моята работа състои в работа с софтуерен продукт Dialux, чрез който могат да се правят симулации за фокусиращата част на на светлинния източник, така че да се оптимизира разпределението на светлината в помещението, което е нужно да се освети. За да се осъществи идеята за светодиодно осветление, специално в уличното осветление, за съжаление има множество пречки, които все още не са изчистени. Една от основните такива пречки е доброто светоразпределение на този вид осветители. Това се постига с помощта на оптика. За целта с колегата Кирил извършваме множество експерименти и опити в точно тази насока. Промяната на налични лещи, които дават определено светоразпределение, така че тяхната работа да бъде оптимизирана максимално. Това, разбира се, изисква много време и усилие, което в крайна сметка се надяваме да бъде възнаградено с крайният резултат, който ще ни позволи максимална част от светлината, която се излъчва от диодите, да бъде използвана точно там, където трябва. От 50 разработени проекта за осветителни тела, само един отива към подизпълнителя за производство, тъй като понякога се разработват най-различни варианти, от които голяма част от тях се изоставят последствие и само един се оказва най-ефективен и ползотворен. Специално искам да благодаря и на тази програма, тъй като стажантите, които бяха тук, много помогнаха и в избора на някои от... Освен, че придобиха и някои знания, които ние им показахме, те много помогнаха с тяхните знания, включително и за някои наши избори. Това, разбира се, е изключително важно за нас, тъй като резултатът, който се получава, е резултат от комбинация на различни познания в различни области.